стана на 19 март във военния дом и мълчанието на големите медии вечерта в Централните новини е вън от всяко съмнение. Вижте афери на господарите, че им извадиха кирливите ризи на трите големи телевизии. Гледаме по БНТ церемонията по връчване на наградите Достойните българи 2018, на които телевизията майка е съучредител. Критериите и журито, които определят най-достойните българи, не са много ясни, но в България сме свикнали на този тип награди. На церемонията присъстваше и премиерът Борисов и даже връчи един от призовете. Искам да ви благодаря, че сте в България. Що? Каква хубава атмосфера! Дори шефът на БНТ аплодира премиер. Странно, че точно в този момент на същото събитие, излъчено на живо по Канал 3, се случва нещо коренно различно. Са рисковете на живото предаване. Като се случи непредвидена критика към властта, трудно може да се изреже. Може би за това БНТ го излъчват чак на другия ден, коригирано с голямата ножица и напудрено с музика и аплаузи. Искам да ви благодаря, че сте в България. Искам да ви благодаря, че сте останали във Враца. Човекът, когото монтажистите на БНТ се наложи да изрязват, за да не развалят хубавата церемония, се нарича Искрен Азманов. Информацията, която намираме за него в нета, е в стил мистика и теория на конспирациите. Доктор Искрен Азманов от Благоевград. Спасявам света от кризата. Открих как с бетонна плоча и черен тюнец солената вода се превръща в сладка. Без значение какви са житейските възгледи на господин Азманов, изненадващото му включване би трябвало да влезе поне като любопитен штрих в новинарските емисии. Някак не се изненадваме от манипулативния монтаж на БНТ, защото те винаги са услужливи към властта. Но и другите телевизии не показаха по-голям кураж. Сред наградените са нашите колеги Румен Бахов и кореспондент. Нито дума за човека, създал сензацията на събитието с критиката си към премиера. За BTV Искрен Азманов също не представлява интерес. Къде по-важно беше, че и те взеха една от наградите. Честито! Церемонията за достойните българи, при която репортера на BTV новините Мария Савкова получи приз. Честито за достойното отразяване на наградите Достойните българи 2018. Само дето свободата на словото в същата тази България все така си стои на недостойното 109-то място. Защото докато едни критикуват, други ги заглушават с ръкопляскани. Уважаеми зрители, това е положението, както се казва. Обадих се на Емил Кошлуков, програмен директор на Канал 1. Каза: Емил, какво става, бе, братче? Дисиденте? Нямам нищо общо. Дирекция новини са отделна дирекция. Ние сме ръководени с Уляна Пръмова, която е шеф на дирекцията. Обадих се на Уляна Пръмова. Ти каза: не помня за какво ми говориш. Много обекти мина. Викам: бе, всеки ден ли публично обиждат премиера на публично събитие? Не знам за какво става дума, тъй че нямам спомен. Ядоса се Уляна, но какво да правим, това е положението. Сега, ето го човека, за който господарите казват, господин Азманов. Вярно ли, че сте професор и доктор на науки? Аз съм член на Нью-Йоркската академия на науките. Това в Съединените щати е най-високата степен на учен. Там сте завършили? Не, аз не съм завършил там, но съм участвал в тяхни конгреси, в симпозиуми на различни места. Подготвено беше. Минах цялата
професорска процедура, но бях арестуван и изнесох само представителните 5 лекции, когато в Америка е малко по-различно, както в България. 15 години съм бил в Америка. Така, сега отиваме до дома на армията на Така. тук преди месец близо. Как се стигна до това тогава, когато беше Бойко Борисов на сцената и награждаваше Така, двата момчета? Ще вие да се провикнете от сутринта в 6:30 по радиото казаха каква е програмата и че в 10-11 часа има такава и такава програма награда на достойните българи. Година преди това пак имаше една подобна процедура. Казаха, че ще бъде Бойко там. И аз прецених, че това е времето, когато трябва да атакувам Бойко, тъй като неговата премиерска власт е неудобна за народа, за обществото, за хората. Една пародия на една супер сила, супер апломб, който той не го покрива с резултат на обществото. Както виждате, България е в една голяма разруха в момента. И аз отидох с този проект. Първо не знах дали ще мога да влезна. Оказа се, че мога да влезна. Всички багажи ни преглеждаха там, бомби да няма и така нататък. Влезнах, седнах на средно място. Имаше на всяка седалка по вестни 24 часа. Един брой с рекламна статия.